Добре да си изключим микрофона. Ето пък е включим. Ето му дива. Ето тук. Fucking amazing. Спрем за почивка тук. Окей, ще ми екстрект. Не знам на къде снима, не знам дали ще седа там където трябва. Ама да. Щахме си, ходихме си. Опа, мастичето. Най-добре приятел на човек. Да си хапим една пицка. Защото русния Монтаго нямаше какво да готвя с нас. По-после да излизам. Ще идем до магазин. Свършихме да снимаме първото видео за TikTok, което ще даде старт на началните. Не мога да бъде. Има добре. Така, дава старт на 30-дневния чалендж, който ще си изразява това 30 дена, 30 полезни навика да изградим в нашето ежедневие. Сега от 2 до 3 дена съм си вкъщи, преди това бях на морето. Работих като барман. Беше много шумно. И тук в момента се чуя само твоите думи. Доста е успокояващо. Но то ще е само да сам горе да чуваш някой друг. Ще е обезпокояващо, не е успокояващо. Сигурно си в дните навици. Искам да го махна от ежедневието си. Това да седиш пред компютъра, да играеш или нищо друго да направиш. Нищо друго да има значение. Защото като да заиграеш в игрите, да ти носят лесен допамин, после нищо друго не ти се прави, освен това да седиш и да циклиш пред компютъра. Искам просто да го променя това. Точно за това зареждаване много млади хора с наднормално тегло. Повече от половина Америка с наднормално тегло за зареждаване пред телевизор и пред компютъра. Нещо беше повече от 70%. Нещо този сорт беше статистиката. А в България пак сме доста, но не сме чак толкова. Мисля, че процентът беше по-малък. Някъде България може да статистика и Войсова на статистиката. Точно има и Войсова ли дори части това влог. Чух нещо в гората. Хубаво е, като си бил толкова време след много хора, да се направиш един такъв поход по гората. Но да, хубаво е след периодата да си помислиш малко на някакви по-дълбоки теми. Но да, смятам от тогава там малко по-хубав начин на живот, малко по-полезен най-малко. За мен си ми харесваше начин на живот. Обаче това да си комфортен
да си един начин на живот, 24 часа да си в комфортната си зона, не е добре. Защото мързела и комфорта са двамата най-големи убийци на мечти и на цели. Комфортът и мързел убиват цели. Там са мечти. За първи влог не ми е чак толкова awkward, но е странно. Просто да говориш пред камера, без никой те чува, малко граничи с шизофрения, ама да. Винаги, абсолютно всеки път, като се светлината, имате буклук, винаги се наследите табличка, когато съберете буклука. Окей, промяна в плана, връщаме се към вкъщи, понеже вече видях процента на батерията, след малко ще свърши, ще умре телефона. Включваме се от вкъщи направо. Окей, вече сме си вкъщи. Yeah. Сега искам да сигурно ще сложа един таймлапс как обработвам първия влог през TikTok и малко от това как пускам един стрим от 12 до 4-5 примерно. И ще има един отказ как се готва, така че да. Виждаме се после. В момента сме тръгнали на фитнес. Много са фитнес на тръгнали. Точно малко там, масло на цикадли там, един не знам.